Ваня Щерева е един от най-непримиримите врагове на шеф Петров във VIP къщата на Big Brother. Тя от седмици отказва да яде сготвената от него храна, рядко сяда на една маса с него. И въпреки, че безмилостно го игнорира, той все пак е мишена на сарказма й. Шеф Боби къде? Шеф Боби къде? Аз го търся, той се крие, значи сере. Шеф Боби къде? Шеф Боби къде? Търся дози вайб килър, за да ни спре. Изпочва. Айро, таратори, четири мишлева, цони в обори, скака нашева мигрева. Шеф Петров също има отношение към всестранно развитата Ваня. Дори в момента тя се оказва най-големият трън в очите му. Бог да ми прости, Ванчето не мога да я гледам. Чак толкова ли ще? Да, наистина, години наред не съм срещал толкова. А ти познаваш ли я преди това? Виждал си, откъде те знам. Всичко не искам да говоря колко черти от нея направо му погносяват. Бог да ми прости, аз толкова антипатичен за мен човек не съм виждал. Със всеки ден седа вчера я гледам, викам, не мога да намериш една добра черта. Една жлъч, фалш, смрад душевна. Няма такова животно, фалшиво. Държи се като тираджия. Пие от чашата на тото, налива се с уиски, една повлекана, хвърля си гащите, сутиените навсекъде. Леглото ти понеси до нас. Ужас, повръща ми се. Ходи с едни дънки, откакто е дошла. И това розовото яке. Моля ти се, това розовото яке като раздърпано фламинго. Джули, наистина много ми е отвратителна тази жена. Като някакъв изоставен травестите. Като мъж и така сяда, пие. Точно така, с това не мога да много гледам. мъжки маниери има, да. Абсолютно. Ужас. Ужас. Не знам, сигурно до училище е била такъв лонгур, който никой не е обръщал внимание. Поне дете има. Има ли? Има, да, дъщеря. Откъде аз знам кой си излагал? Той е бил някакъв малумен. Много закъсал човек. Сигурно го е напил. Аз не знам, не мога нищо точно да кажа, защото аз почти нямам комуникация. Ще не ме интересува. Аз съм ме задръскал от всеки да ще избираем името. Редко неприятна маймун. Въпреки опитите на Ваня да избяга от нестихващия глас на шеф Петров, той успява да пробие навсякъде. Петък 13 ли е? Да. Четвъртък мисля да изпусна малко. Ето сега в петък може да си тръгне един. 100%. Аз като гледам тук тия фламинга, мавинга. Каква е голямата ти цел под покрива на тази къща? Добре, ще ти кажа честно. Целта ми е да остана повече от шеф Петров. Много ме дразни. Целта ми е да победя него. Другите не ме интересуват.